Ladies and gentlemen, please welcome the chairman of Ferrari, Mr. Luca di Montezemolo. Good morning. Thank you to be here always. So numerous. I'm very pleased to have so many friends around our cars. Today, as a tradition in Paris, we want to present to you our latest dream. That is the 458 Speciale Aperta. Ferrari докара в Париж най-мощния родстър на марката за всички времена – 458 Speciale A. Буквата A в името на автомобила е взета от италианското Aperta, в превод открита. От поредното колекционерско Ferrari ще бъдат сглобени само 499 бройки и записванията за него започнаха веднага. Автомобилът е покрит с три слоя жълта боя, а полосата в средата е съчетание от два специални цвята – Блунард и Бянко Авос. Жълтият цвят продължава и в салона, където дори карбоновите апликации са в синьо. Конструктивно новият автомобил повтаря версията с твърд покрив 458 Speciale. Усилванията по пода и в челното стъкло, заедно с механизма за прибиране на твърдия покрив, са добавили 50 кг към теглото и собствената маса на новия автомобил е вече 1340 кг. Прибирането в специалната ниша над багажника или поставянето на покрива става за 14 секунди. Освен с голямата си мощност, новият автомобил се гордее и с най-добрите аеродинамични показатели сред родстърите на марката. За да се постигне това, помагат активни спойлери и специална електроника. Задвижването на родстъра става от форсиран 4,5 литров бензинов V8 с атмосферно пълнене. След увеличаване на степента на сгъстяване от 12,5 към 1 на 14 към 1, на оптимизиране на процеса на горение, на увеличаване с 5% на хода на смукателните клапани и на монтирането на нова управляваща електроника, нови глави, нов коляно вал и нова изпускателна система, е получена максимална мощност от 605 конски сили при 9000 оборота в минута. Максималният въртящ момент е 540 Нм при 5400 оборота в минута. Скоростната кутия е 7 степенна роботизирана G-Track, а диференциалът E-Div е с ограничено преплъзване с електронно управление. За стабилното поведение на пътя и за безпроблемното ускоряване се грижат електронна система за управляване на занасянето Side Slip Angel Control и Traction Control F1 Track. Ускоряването на Ferrari 458 Speciale A от 0 до 100 става за 3 секунди, а от 0 до 200 за 9,5 секунди. За максималната скорост не се споменава, но когато покривът е прибран, със сигурност няма как да се достигне постижението на купето от 325 км в час.